продавате продукти онлайн, ви трябват тези 3 видеа. Първо, рекламно видео. Ако използвате платена реклама в социалните мрежи, за да привличате нови клиенти, добре направеното видео може да подобри представянето на рекламите ви. Така повече потенциални клиенти ще влизат в сайта ви, а цената на конверсия може да е значително по-малка. Второ, видео за продуктовата страница. Продуктовите страници обикновено имат снимки на продукта и описание. А към това добавим и едно хубаво продуктово видео, в което даваме добра визуална представа за продукта и покажем най-големите му предимства в действие. Това ще подобри от една страна броя конвертирани клиенти и от друга ще задържи вниманието на потенциалния купувач по-дълго време в продуктовата страница. Третия тип видео няма да ви помогне да продадете продукт на момента, но може да накара клиента след време пак да се върне към вашия магазин и да купи друг продукт. Това по-подробно видео, което показва как се използва продукта, има за цел да служи като инструкция за употреба и да го изпращате на клиента след като е закупил